Инициативата на двамата пчелари, решили да приберат рояка, събираше десетки любопитни старозагорци в обедните часове. Разбрали за пчелното семейство, настанило се в дървото, мъжете правеха опити в продължение на почти цяла сутрин да привлекат пчелата майка. За съжаление, докато екипът ни бе на мястото, опитите оставаха несполучливи. Най-подходящите за естественото роене на пчелите са месеците май и юни, понякога и юли. Това е периодът на най-усилено развитие на пчелното семейство. Тогава са налице и някои външни фактори. Има и наблюдение, че съществува цикличност в роенето на пчелите, като през определен брой години се наблюдава масово роене на семействата. Смята се, че пчелите усещат месеци предварително каква ще е годината. Според неписано правило на пчеларите, роякът е на този, който първи го види. Само ако той пожелае, може да го подари или продаде на друг. Ориентировъчната цена на един такъв рояк е около 100 лева, обясни един от пчеларите ентусиасти.